Hydrogen. Как може най-лесно и най-бързо да унищожите панкреаса си? Здравейте, приятели! Вие сте с Изгори мазнините ТВ, спонсор на днешния наш кратък клип е Цар Бомба. 4 компонентна креатинова матрица с добавка на бета-аланин. Напомпва, създава огромна сила, създава мускулен растеж, възстановява. Цар бомба на фирмата Body Research. И така, как най-лесно може да унищожите панкреаса си? Сега ще ви дам 7 основни правила и ако ги спазвате добре, след около 10 години приключвате с този орган. Но преди това, за какво служи този орган в нашето тяло? Панкреасът е свързан с храносмилателната система. Той осигурява от една страна ензими, които са отговорни за храносмилането и които са отговорни за храносмилането на въглехидрати, белтъци и мазнини. Панкреасът произвежда 3 основни ензима. Амилаза, която е свързана с въглехидратите, протеаза, която разбива структурата на белтъците и превръща ги в аминокиселини и оттам нататък те вършат своята работа всяка една по-отделно, и липаза, която е отговорна за мазнините. Така, по принцип за ензимите може да се говори още дълго време, но нашата тема за разговор не е за ензимите, а за как може да направите това велико постижение да унищожите панкреаса си бързо, за около 10 на години. Заболяванията на панкреаса са няколко вида. Хроничният панкреатит е най-леката форма на заболяване на панкреаса. По принцип много хора имат хроничен панкреатит, но не го знаят. В общи линии може да разберете, че имате хроничен панкреатит, ако направите панкреатична криза и се наложи да отидете до болница и там да се констатира, че имате проблем с възпаление на панкреаса. А иначе симптомите на хроничен панкреатит са подуване, газове, подуване след неприятно усещане след хранене, особено след употреба на алкохол, лек дискомфорт отляво и в центъра на стомаха, понякога тежест отляво и в центъра, лека температура, диария и в общи линии неща, които въобще не им се обръща внимание. Но ако направите панкреатична криза, 100% ще разберете, че имате панкреатична криза. Повярвайте ми. И така, как да унищожим панкреаса си най-бързо? На първо място употребявайте алкохол. Препоръчително е всяка вечер да употребявате около 200 мл алкохол. По принцип добре да бъде концентрат, както го наричат старите хора, тънка ичкия. На второ място слагам пържените храни. Пържете обилно храната си в много мазнина, особено в стари масла, така. Търсете, изкарайте някой стар фритюрник, в който маслото да се стои там, и по-добре е фритюрника да бъде алуминиев. Смесвайте всякакви продукти, риба, месо, разни продукти, които се пържат, и ги пържете обилно в старото масло и си ги хапвайте. На трето място слагам въобще мазните храни. Това са мазни меса, мазни риби, маргарин и обикновено масло, което е добре да бъде загрято в общи линии, за да може така добре да ви навреди на този орган. Следват така,
алкохол, едно пържни храни, две мазни храни, три, четири захарни изделия. Захарните изделия, освен че натоварят панкреаса много, за да може да произведе амилаза в големи количества, за да може да се справи с... за да може да разложи въглехидратите на... за да може да влязате в работа. Освен това, той ще бъде натоварен относно производството на инсулин. Повярвайте ми, захарните изделия вършат изключително добра работа в, за тази цел. Добре натоварва този орган във всички положения, относно производството на инсулин и относно производството на храносмилателни ензими. Докато, да речем, мазните храни не го товарят толкова много относно инсулина. Да, липазата, да, от панкреаса е принуден да отделя голямо количество липаза, но не е принуден да, да произвежда голямо количество инсулин. Така, следва нещо, което трябва да запомните добре. Консервирана риба. Консервираната риба товари панкреаса доволно добре. Така че употребявайте консервирана риба в така в по-големи количества. Търсете която риба, в която плува в собствен сос. Ще намерите, ако решите. На предпоследно място слагам консервираните храни. Всички консервирани храни, които може да се сетите въобще, доста сполучливо убиват този орган. Да, всички консервирани храни и консерванти. Така че, когато си купувате някой продукт, четете да има максимално голямо количество консерванти и въобще да бъде консервирана храна. На последно място поставям газираните напитки. Там получавате въглероден двуокис, който така добре товари този орган. Освен това получавате консерванти, освен това получавате изкуствени подсладители и товара е доста голям. Така, в общи линии това са 7 правила, според които можете така добре да натоварите този орган и да го изгубите след 10 години, ако сте упорити в това, което правите. Какво ще се случи от начало? На втората до петата година ще направите панкреатит. Ще имате всички изразени форми на, на хроничен панкреатит. Подуване, газове, лош дъх в устата, промяна на цвета на кожата към жълтеникав. Ще имате периоди, когато ще се подобрявате в общи линии. Може да направите белези по кожата, алергии и така нататък. След това ще дойдат панкреатичните кризи след петата година. Упорната употреба на тези 7 позиции. След това ще дойде, ще дойдат панкреатичните кризи, които се характеризират с много остра болка, с невъзможност да свършите никаква работа, мислите само за болката, те стават все по-чести и по-чести, започват да се запушват жлъчни канали, започва панкреаса, тъй като се запушват жлъчните канали, панкреас започва сам да изява себе си, болката е невъобразима и накрая следва рак на панкреаса, който, разбира се, рака ще го стопи и вие ще се отървете от този орган. Защо ви говоря по този начин? Сега вече сериозно. Разбира се, ако искате да бъдете живи и здрави, правете всичко наобратно. Премахнете тези храни от вашето меню. Водете здравословен начин на живота. Бъдете разумни в това, което правите. Първата част на нашия разговор беше в такава форма, защото бях помолен да го направя в такава форма. От приятел, който има проблеми с този орган, въпреки дългите разговори, които сме водили по темата. Слава Бог, всичко с него е наред. Малко тежки кризи, но сега вече си взе поука и ще се оправи. Слава Богу. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхме заедно и да живее майка България! Are you ready?